Аз ще интровизирам. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hypixel. Днес с мен е Никиче едно и ще изпробваме прототайп мини-геймове, които може да видите ето тук в това прототайп for new games. Опа! Никич! Оп, ти изчезна. Аз изчезнах малко аз. И чакай. Нещо не сте видели. В едно лоби сме. Да, да, да. Не сме били никога в различни лобито. Някога през живота си. Yeah. И днес имаме ето тези мини игри, които са там наредени. Виждаме тези чавеци, ето там. Те предлагат мини игри. Те са дилъри на мини игри. Хайп! Хайп! Тези приятели съответно предлагат игрите Bed Wars и Survival Dash. Доколкото разбрах, Survival Dash е нещо като Survival Games, но в малко по-различен вид. Bed Wars е класическия Bed Wars, само че направим по-хайпикселски. И тук отляво има още няколко игри, които са UHC Deathmatch и Duels. Duels! Много, много ни се хайпа за UHC-та обаче. Да, между другото. Не притесня. Хайпа за... Survival Dash трябва да е по-висок. Сякаш. Да. Добре. Сега, коя игра ще играем ние? Нека си изберем една игра. Да ги пробваме по хайп метъра. Аре, първо с добре, Bed Wars, съгласен. Съгласен. Хайп, с това, с Duels и така. Добре, значи Bed Wars! Лобовица! А, ние сме второ също. Лобовица. Между другото, знаеш какво? Аз няма да е никак зле, ако си махне шейдерите, защото играем с шейдери е малко особено. Не може да видим всички човеци и тем подобни работи. Нито всичките си айтъри. Тук всеки за себе си ли? Не, с теб би трябвало да сме в един отбор. И ще играем срещу два противникови отбора. Да, ето ни. Ние сме червеняци. Тежки комуняги. Тежки комуняги. И тук има още един тежък комуняг с нас. Патриот. Абсолютно. Team Up Греция. А това е нещо доста интересно. А тук пак някакво желязо се генерира. Железо. Железя. Железя. Железария. Петилетки започваме. Defend your bed. А, това е нещо като Egg Wars едно. Да, да, да. Това е също като Egg Wars, обаче вместо яйце имаме легло. Уж, по принцип. Добре. Нашия печага тръгна директно. Между другото, вижте какво можеш да направи. Можеш да си сложиш Permanent Iron Armor. Примерно е така. На света са ти нужни колко? 8 голд. О, това е супер яко. Определено. Аз имам само Iron Armor. Имам Fancy Pants гащи. Fancy Pants? Ето ти голд, между другото. Да си вземеш ти. Охо, взимам си перманентно. Перманент. Всъщност перманент, докато не ни щупят леглото, което между другото трябва да защитим. Ама това значи е без нацицник. Да, без. Каската, каскетовицата и веста са кожени. Аз ще купя малко локовици, малко енстоун. И ще дойде ето тък да затварям нашето легло. А храници или ни трябва? Храници, между другото, сякаш са ни нужни. Не знаят дали действа сатурейшена. Може и да изпрена сатурейшена. Да, имам само златни ябълчите. Златни ябълки са полезни. Ябъл... 30, такова е. 30 айрон. Аз тям към центъра да видя какво става. Окей, ако искаш ме изчакай, аз ще дойда с тебе само да защитим нашето яйце. Трябва ми и меч, между другото. 6 голд. Сърби ли ме 6 голд? Скоро време няма да видя голд този генератор. Генератор. А, тук чакам емралди. Само аз съм в центъра и чакам емралди. О, вземи емралди. Вземи емралди. Виж, че ще излезе след 20 секунди. Ако някой не ми пръсне говнята през това време. Кой си е златния лъчица? Ще ги донейтна. О, идва един, идва да се пробва да ти донейтва. Идва и още един, е там отгоре. Да. О, чакай. Тук май видях нещо. 6 секунди взема емралда. Тук, още, тук има още емралди. Ау. Претрепвание! Идваме сега. Аз го претрепвам. Взех Emerald Duration. И аз взех Emerald Duration. Да. Колко Emerald Duration имаш? Едничко. И аз имам едничко и оп, тук има още едничко. Значи навсякъде има по едничко. Да. А те са таймнати, значи заедно. Може да си тръгваме между другото. Да, няма смисъл да стоим. Там има и диамантен. О, там трябва да отидем. Обаче... Имаш ли блокове? Как успя? От втория блок ли? От втория блок.
Засилваш само как? Напред. Смело! Лъвски скок! Отдолу! Никич! Риперионе! Риперионе! Тежко риперионе! Прибих се така куч! Нищо. Имам си перманент на рен броня. Easy skins. Аз имам две Emerald... Два Emerald Rationа между другото. Какво може да си купя с тях? Тим в Греция, имам какви тим в Греция има. Искат само диаманти, бати с камазите. А, е тука, виж, 5 диаманта мога да имаме всички шарп на сено или протекшен на нещата. С един диамант някакви работи. О, добре, да ходим за диаманти. Това е чики, знаеш какво? Нека наистина да си вземем такива неща. Аз ще взема Iron меч между другото. Искаш ли, ето ти меч на теб, каменен. Добре. И... Какво друго може да вземем всъщност? Лъкчето колко Emerald Rationа, Emerald Rationа го оставяме ето тук. Докато съберем още. О, между другото, докато сме още тук, важно е да си вземем още Endstone за леглото. Да може да го защитим качествено. О, я ще взема метален меч всъщност. Добре, ще взема ябълка и пак отиваме към Centrationа. Centration? Предлагам. Дап. Има и големи. Големи? What? Mm-hmm. Ей, блокове имаш ли? Не, е, сега ще купя. Мисля, че вълната е ефтина. Секунда. Добре. Защото да стигнем до диамантен генератор. Охо, тук има Emerald Rationа, никой не го е събрал, отивам да ги взема. Аз... Чакай малко, откъде си купуват блокове? Не знам, аз вълна. Не, там от то първия. От първия. А, да, видях вълна. Аха. Първата опцийка. Имам един стак вълна. Аз имам 3 емралда като шеф. И след... О, ще имам 6 даже. Има ли нещо за емралди, което мога да се купи? А, да. Мисля, че имаше брони. Ма перманентни или някакви такива? Мисля, че са перманентни. Защото аз имам 6 емралда вече. Супер. Идвам към средата аз. Да, да ми сложи блокчета, че не мога да направя този скок. Поне не ми се рискува. Ле, знаеш колко диаманти има? Ле. Дай да отидем там директно. Хайде. Let's go! Бой! Опа, давай, чакай да трябва малко сам да плашам. Да, аз отивам да видя какво му купа с Emerald и идвам за Diamondation-ите. Окей. Мога да ни апгрейднем после броните. Между другото, вземи още малко блокове, защото не съм сигурен, че тези ще ми стигнат. А, така... Какво стана? Купих си с 6 Emerald-а. Вече Power едно, Punch едно. А, Лъкче. Пънчено. Имам лъкче, значи, мога да ги изстрелвам. Ама ще стои тук и си фарми. Тежък пролетариат. Тежък пролетариат, абсолютно. Така. Добре, имам и лъкче. А ти направи ли пъти към диамантите или нямаш блокове? Другаря там, кажи го, продължава да скамази в нашата база разни работи, без да дойде тук да се бие със своите братя, със своите другари. Да, стои какво фарми 30 години, аз не мога да взема блокове от него. Да. Между другото... За хвалница. Супер. Опреш ли път към диамантите? Щях да кажа, че си изпуснах нещо. Аз наистина си изпуснах нещо. Ле, нещо си изпуснах. Нямам никакви блокове. Оставах ми може би 15 блока. Ох, някакъв тапак изел диамантите от това. Ей, искам аз! О! И ме стреля с някакви взривоопасни неща. Гърмящи стрели. Лъкчето, защо толкова надолу падат стрелите, бе? Между другото, някой да не е скамазил емералдите. От тето ги ставих там в честа. Я ми дай блокове. Аз ще пробвам да го скамазя. Ето ти. Нещо много надолу падат стрелите или съм забрал да стрелям? Извинете тези емералдрейшени. О, изчезнаха. Не можа да го събора, но съм куц. Я ми дай блоковете. Абе, нещо става. Имам преди, лъкчето са ги намалили брутално. Хм. Или аз съм забрал, или просто не мога да се свикна с този монитор още. Може би е това. Да. 4K goodness. Да. И аз скоро ще съм псевдо 4K goodness. О, ле. Дай да го накажем това, ме. Идвам. Да го накажем това, ме. Скачам. На 9-те. Дай. Претрепай! Удри бруси! Омага, той с диамантите е бил. Отивам да взема още диаманти от него. Добре, супер. Аз събирам Emerald Rationите. А как? Внимай само да не паднеш. Ще бъде много лошо.
Добре, аз директно се отправям, значи, към нашата база. За да апгрейда някакви неща. Всъщност, какво мога да си купя с 6 диаманта? Не знам. С диаманти нямам представа. Аз имам. Ай, мога да си купя апгрейд на броните. Да, той е Team Upgrades. Ти мога колко емералда имаш в себе си в момента? 5. О, супер! Искам да си апгрейдна бронята. Трябва ми още 3 за това. За перманент Diamond. Супер. Между другото. Аз тук ще фарма още малко идвам. Окей. Внимавай само там. Идва един скамас. Идва един жълт скамас. Внимавай. Да, идва, си изнасям. Само взимаме мродите, идвам. Тежки скамази. Еца. Охо, оле, аз в момента скаутирам тук с чити Optivine бутончето. С бутония. Скаутирам. Бълното поле. Един жълтак. Гаден в момента се катери по жълташката гадна стълба. Добре, само ние само два отбора ли сме, другите играят ли още, аз не ги виждам. Другите май погинаха, така като гледам, нямаме сини, нямаме зелени и общо сме. Общо взето сме едно в едно с жълтаците. Ама нашия човек тук стоя фъка, според мен е тежко, а фъка е застанал и фарми желязо. Другаря, чиза, тратор, фасе, макс, стои афъка, тежко. Емрат ли ти трябваш? Да, 3. И какво правиш? Взимам си постоянни диамантени брони. Добре, ти. Айде, аз тръх, ще ходя да взема още един да се ги обгрейдна и аз. Супер, мерси. Така. Моля. Имаш ли злато? Абе, то поне да не беше станал там, бе. Имам 5 злато, имам 5 злато. Peasant. Тежък peasant. Имам 5 злато, слагам ти го тук в честа. Само са останалите неща и ще си взема още разни блокове. Ще ми трябва да стрели. А така. Отивам да взема още Emeraldration, за да си апгрейдна с бронята. Супер. Do it. О, той има още един Diamond генератор от другата страна. Просто няма, имаш, ако вземеш блокове да го направиш. О, така ли? Какво му е нужно всъщност? О, как го бутнах! MLG. А, победи! Чакай! Кво, кога победихме? Не, аз го убих просто. Някой ме убил яйцето. Вау! Нека изиграем още една, искаш ли? One shot, one kill. И той пише хакер, братле. Това е ме любимото. Бум! Бум! Отново време за нова игра и работи. Сега първото нещо, което правя, е да си купя вълна. Бум. Правим някакъв basic defense на нашето легло и отиваме към средата. И то ми пише I need gold. Ем се, но аз нямам нужда, ей момче. Да се стегни. Скамас. Скамас малък такъв. Добре, нахалник. Пълен. Имаш ли айроновица? Да, купих си яко блокове. Как ма взех голда? Да си знай. Тежко към центъра. Реджекнат. Абсолютно ясно. 55 вълна. Тупци. Си имам 300 така почти. Тоя сега ако не изпази леглото, направо ще го преплескам после. След играта. Ще го намеря, ще го. Ще го. Аз правя път към центъра. Да, съм за теб. Чакай, внимавай, сини. Сини сливи. Прави пътя към диамантения генератор. Как ме уби, бе? От 300 метра му удари с меч. Идва към базата ни. Да, видях. Подайте злато. Лего, той е аутист. Какво направи? Направи дупка в нещото на леглото ни. Знаеш че ли? Да. Бат ти е аутиста, честно. Що спря да дава злато, бе? Арба генераторът. Гип да голд. Гип да голд, плес. Какво може да купя с 3 диаманта? Практически нищо. Освен да си иска да намеря той в честа. И аз. Hold on, нека отидем заедно. Ще само да си взема малко блокове.
То, пощо не чупиш пъти, ей, вандал? То техния синя се метна директно. Диамант. Ей, тук имаш ли по-кове част, нямам себе си за... Чакай, чакай, идва един прозрачен, идва един прозрачен. Към нашата база? Да, да, да. Иска да ни чупи леглото. Да, да, да. Няма да е зле. Кънширо се някъде мръсник. Иска да чупи това, леглото. Внимавай. Ето го, ето, ето го, ето... чупи. Застарах го на пътя. Къде? Няма да чупиш. Утрепахме го? Да. Найс. Знаеш какво? Трябва ни такова. Дай ми айран, ако имаш. Дай ти ти. Трябва да купя блоковици. О, мерси. Сега трябва да защитим тежко това яйце. Ти добре, че го заподозря този скамаз някак. Да, да, да. Щеш да има тежко скамаз. Добре, отивам аз към центъра да фармаш диаманти. Окей. Аз през това време... Тук има два мачините обаче. Ама сега един ще тръгне, аз ще изчакам един да остане самичък. И когато остане самичък... О, дами и господа! Когато останеш самичък... Топа избяга като насран. Аре бе, някой няма ли се сбие с мен бе? Аз имам... Всъщност имаме най... най-идиотския съотборник ever. Той е най-големия аутист. Взима значи, не само работи. Убих един червен и веднага синия ми скача в гръб. Ела тук, ела в нашата база. Нашата. Да, трябва само две голд. Значи колко мраза такива. Гона го да се бием, бяга. Бяга. Сбия с някакъв друг и ми скача. Лолювец, е сега че те изфарми моите момче. Я, може само едно голд. А, нищо, нищо. Аз имам. Взе ли си? Да, да, да. Бум. Имам всичко нужно. С включение на блокове. Абе, аз съм забрал да си сложа даже перманентни коли, аз съм се бил с кожени. Маля, маля. Колко голд искаш за това? Мисля, че 8. Да, 8. Значи чакам за голд. Добре, то поне този път е по-оспорвано. Доста по-оспорвано. Мирият път, one shot, one kill, easy skins. Йоп. Ара бе, защо не дава голд? Леле, нямам достатъчно блокове. Гледай какво стана. Това е яйце. Това е планина вече. О, златото може ли? Да, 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 ето ти го златото. Сти. Опять ти още. Йей! Сега, да купим всичката вълна на света. Си купих златния блок и този път. Още 3 злато ми трябва да си взема меч и пак отивам в центъра. Да става кютек. Да, и аз си взех меч и взех всичко. Само да защитя яйцето и може да отида на двамата. Да ги преплеснем так, идиоти. А те как стават невидими? Има някакъв ефект, мисля, че който се купува с... Да. Може и почна да е. Invisibility е с Emerald струва само. Маше ги фарми. Добре, но диаманче. Айде още едничко. А червените между другото са елиминирали почти, само трябва да ги убием поведнъж. Да, да, да. О, жълтите тежко са превзели център, искаш ли да им влезем? Давай. Идвам. Дай ги преплесваме. Айде, влизам. Две на две. Тупци, тупци, Супер. А ти да не си взел тим апгрейд? Не. Ха, имаме такова. Шарпнес едно на мечовете.
Значи наши мога да ги взема. О, тук имам един диамантен генератор, виждам от тази страна. С три диаманта. Отивай, отивай, отивай. Значи червения. Ето го червения, бе. Ето къде? Го червения. Я го пръскай. Е, там. Сиди. Сега ще бъде елиминиран. Тежко елиминиран ще бъде той. Ма и нашия не ни пази леглото. Идвам при тебе. Дай да ги скамазим тези сините. Идвам, идвам. Бой по леглото им. Щупи го. Браво, бе. Айде, сега ги сформи. Айде, то отиде. То отиде. Той. Не, я право ги разхвърляме. Има един отгоре, видя ли го? Няма един отгоре вече. Колко бързо ги разхвърляхме. Леле. И остана, чакай. Жълтите. Остана той червения тук горе. Тим да го преплесна. Давай. Аз събирам още мроди. С 5 диаманта може ли си купа нещо интересно? Мисля, че можеш, да. Аз имам 4 кило до тука. Ще хубаво си купа, а то ми трябваше мроди за лък. Щупи го от бой. Не му събера и чарковете. О, имаме голд. О, сгънах един жълт тук, да си знае. Да си знаят. Червените и сините бяха елиминирани от нас. Просто е така. О, 13 диаманти има тема. Сега имаме и емералди между другото. Аз мисля да се възползвам от емералдейшена. А така, вземи емералдите и дотиваме. Да се нафармим. Да се назобаме. Жълти. Тежко. Жълтаците. Жълтаците между другото имат това броня. Дай да се върнем към нашата база. Наистина. Да вземе всичко. Необходимо. Оп. И да почваме. А, знаеш ли, че аз съм го макснал апгрейда, без искам. Кое? За бронята. Нищо. Няма проблем. Няма лошо, викаш. Няма лошо. Така... А, с диаманти какво мога да си купа? Аз имам 3 емералда между другото. Сега диамантите само за апгрейд явно. Mm-hmm. Добре, какво да ни апгрейдна? Шарпнес. Я да видим полша на... Апгрейднах и броните. Инвизибилитито е един емералд. Да. Знаеш какво? О, виж, имаш протекшн 2 на броните вече. О, супер! И ще ни апгрейдна бет. А! Regeneration, бет regeneration апгрейднах. Супер. Взех кирка. Супер. Сега ще взема и някакви ножици. Я чек малко само. Ела бе, жълти. Ела моите момчета из фарма. Толкова си мек. Като пудинг. Пудинг! Ти е много тежко ги доминираме. Много. Няма ли повече мрадни генератори? Ей, до уния диамантените никой не е ходил. Трябва да вземем блокове. Отивам на мисия да им скамазя яйцето. Ма сте виждате се броните. Виждате ли се? Само за нас мисля, че. Дано. Ние сега ги махнахме, нали? Те имат обсидиан. Имат обсидиан. Ле. Сега ще апгрейдна кирките. Давай. Ето си взимам и лък, че и ги почвам. Аз знам да ги разтуря тук леко. Ще бъдете преплеснати, моите момчета. Те са много мекички, много. Много! Лека ги парзалям. Шлядор! Ще събиш ли, Шлядор? Добре, нафарми достатъчно неща за... За кирки ли? За кирка. Вие ги фармите стабилно, гледам. Стабилно. Чистим ги постоянно. Толкова ли са куците, бе? Много. Дай ще подготвя така терена. За скамаз. А така. Аз почна да им чепя. Да им чупя направо това. Обсидиана. Ако нашия чупи всичко. Диамата, аз им чупя. Чакай. То няма нужда. Аз вече им чупя това. Yes. Обсидиана с айран кирката. Тежък скамаз. Не ги убивам още, чакай. Не, чакай. Не ги убивам още. Ще им дам шанс. Апгрейднах майнинг фатига. Добре. Купих трапове. Ще си поиграем малко с тях.
Айде, елатка да ги довършим. Мисля, че остана Кидам. Само... А, не останаха. Гледай го! Ще постреби само. Айде, купих си яко стрели. Идвам. Апгрейднах не всичко, което може да се апгрейдва, идвам. Щупя ми яйцето, между другото. Идва един жълт скамаз, ако искаш го убий, това е последния. Дай, това е последния, дай да го пръсна аз. Това сега си мисли, ес, бягах. Обаче, знаеш, какво ще се осъзнаеш, мой том, че идваш на скамаза. Дай да му направят воен скамаз. Да го преплесна ли? Да го убия. Главица. Тежка глава. Бум. О, браво. Ние, виж, нашия отбор сме на първите три места. Ние ги преплеснахме тежко. Плюс 5 карма, бъде. GG, да. Да направя аз това. Кармата е важна. Не знам за какво обаче е важна. Да, ми господа, това ще бъде всичко от този епизод на Badlands. Нали така беше играта? Badlands? Да, не, Bad Wars. Bad Wars. Добре, дами и господа, това ще бъде всичко от епизода на Bad Wars. Мисля, че ги пръстахме много стабилно и безапелационно. Преплеснахме. Съдрахме. Преплеснат и тежко. Затова, преплеснете вие лайк бутона тук. И сега ще видите кръгчето на Файс. И искам да го преплесете и него, като се абонирате за канала. Също направете и за канала на Никича. Чупете сабскрайб бутона и за вашето се видим следващия път. Чао!